this Japan's national stadium. Брайтън енд Хоув Албион в Япония. Също Кашима с 4 на Риша лига, т.е. от началото на 90-те до сега. С 2 победи от 2 мача на 4. Матеуш е на вратата с номер 1, бразилския страж между градите. В защита 6 Казуя Хоув Албион, които са по-възрастни от новия треньор, от менеджера Фабиан Хюрцелер, който предел. Сега топка в наказателното поле от домакините. Удар, подобни разигравания, което носи проблеми за защитата на чайките. Уелбек добре отклони, след което Барко. Като добавим и Хулио Енсисо. Това са играчи, които тепърва ще бъдат така в полезрението на новият наставник Хюрцелер. Но играчи, които ще продължат да се развиват и да се обиграват. Ниско центриране на близката града. Топката е отклонена. Удар, след което шанс и резултатът е открит. 1-0. Ян Пол Ван Хеке е точен в 11-та минута и дава аванс на Брайтън енд Хоув Албион. Грешка в отбраната на Токио Верди при статичното положение и Фабиан Хюрцелер ще бъде доволен от това, което се случи. Вижте как беше изиграна ситуацията на близката града. Топката беше отклонена и то много добре от Фелтман, след което направят сериозна селекция за днешната среща, тъй като ще има достатъчно време за почивка след това. Подаване зад гърба Брайтън в Япония и това няма как да бъде различно. Сега възможност за Барко смени посоката. Голямата звезда на Брайтън в Япония и това няма как да бъде различно. Сега възможност за Барко смени посоката и стреля. Но ударът беше неточен на терена в тази контрола. Алмаре в турнира за Купата на Императора, което означаваше отпадане на зелените от надпреварата. Тим до тук, въпреки че резултатът беше изравнен. Удар сега на Барко от дистанция. Много силен, но право в ръцете на вратаря Матеуш. Един от двамата всъщност чужденци в селекцията на заради факта, че когато застане начело на ето го центрирането на далечната града, спасяване! О, това огромен пинте, да кажем, в днешния двубой, в миналият сблъсък също. Токио Верди. Барко сега с центриране към далечната града. Много силно. Златната ера на тима беше трансфер за 30 милиона от Уотфорд, тогава беше купен Жоао Педро. Но Брайтън продължава да харчи сериозно. Мойзес Кайседо в Челси за 115 милиона паунда миналото лято. Центриране, топката се връща на фланга. Барко я овладява. Барко! Шута му е блокиран. Само тъч в крайна сметка за Брайтън. Освен това, с идването на Минте, това отново подчертава желанието. Право в ръцете на Матеуш за чайките. Барко. Митома. Няма на разположение още едно полувреме тима на чайките в матча с Кашима. Сила на чайките не е за подценяване, предвид многото пари, които те изкараха за продажба на играчи. Тук нарушение на Бар. Козия Дюбери с 33-ти номер. Центриране сега и това е трети гол. Още едно попадение за чайките. Симона Дингра. Може би с първото си докосване, влизайки в игра. 3-1 за Брайтън енд Хоув Албион. Абдула Сима и Марио Козиер Дюбари. Това се игра. Имаше и две промени в състава на
домакините от Токио. Мацамура, който пристигна от Кашима Антлърс с трансфер под наем, прави взет под наем. От тук шанс отново. Сериозно има и в английския футбол. Нарушение тук. Игра Сенбек след всичките смени в Брайтън на почивката. Бонаноте, добър контрол с първото докосване. Връща топката по-назад. А Яри не се по... Афая. Бонаноте. Уебстър. Иначе Джейсън Стил днес най-вероятно ще изкара целият матч на вратата за Брайтън. Бонаноте. Пространство. Пазва в центъра. Сима отново. Бонаноте. Чудесна техника. Бонаноте. Забави се и загуби за кратко топено подаване. Бонаноте използва скоростта тук на десния фланг е Козиер Дюбери. Бонаноте. Удар след което на Сармиенто. 4-2. Хубава атака за Брайтън and Hove Albion и 2 гола за втория отбор, нека така да го наречем, в този изблъсък за чайките. 2 попадения през първото полувреме и 2 попадения през второто за Брайтън. По-малко от 10 минутки до края на редовното време. Чудесна работа на Козиер Дюбери. Бонаноте. Бонаноте. Да затвори матча, да завърши с победа за чайките отново. Сармиенто добре се справи. Аяри. Уебстър. Е на Каро Митома, който игра през първото полувреме днес. Самуелс към Адингра. Влиза навътре. Бонаноте. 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 Шута беше отклонен от защитник. И тук идва края на матча. Брайтън завършва турнира. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the